По темата за целулита. Тук отново можем да помогнем с базисната програма Шуслерови соли на красотата. Номер 1, номер 8 и номер 11. Но е важно да знаем, че нарушението на лимфния поток има пряка връзка с формирането на портокаловата кожа и с наличието на тлеещо съединително тъканно възпаление в тялото. Затова при целулит, освен базисната програма, добавяме и Шуслерова сол номер 4 – калиум хлоратум, която е основната противовъзпалителна и пречистваща сол. Нейната роля е да пречисти всичко, което е излишно за тъканите, тъй като би поддържало процесите на възпаление. Към терапията с соли 1, 4, 8 и 11 е добре да добавим и външно приложение на Шуслеров мехлем номер 11, като сутрин и вечер обилно намазваме целулитните зони и едновременно с втриването на мехлема правим активен самомасаж. Акнето е голяма тема в съвремието ни. По-често се среща при младите хора в пубертета, когато хормоналното равновесие се променя. Периодите на хормонално пренастройване от дете към юноша и след това към възрастен имат влияние върху здравето и вида на кожата. Тук храненето е сериозен фактор. Прекомерният прием на сладки и мазни храни, липсата на здравословни храни, богати на минерали, има голямо значение за развитието на акне. Да не забравяме и засилената консумация на млечни продукти, което поддържа възпалението. Младият човек с акне буквално не се чувства комфортно в своята кожа. Шуслеровата програма за лечение на акне включва Шуслерови соли номер 9 – натриум фосфорикум, номер 10 – натриум сулфурикум и номер 11 – силицея. Шуслерова сол номер 9 е голямата метаболитна сол, която работи основно върху обмяната на мазнините. Нейният дефицит повишава омазняването на кожата до такава степен, че ако човек вземе кърпа и изтрие лицето си, ще види после мазни петна по кърпата. Тази склонност към засилено омазняване може да се забележи и при носене на очила. Стъклата им твърде често са замазани. Мазната кожа е хранителна среда за възпалителни изменения, като акнето. Соли номер 10 и номер 11 имат синергично действие и се подкрепят взаимно. И двете са пречистващи минерални соли, които намаляват киселинността в тъканите и укрепват всички отделителни системи в тялото. Техният ефект се простира и върху съединителната тъкан, върху освобождаването на тялото от излишните киселини, например при повишена пикочна киселина. Лечението на акнето задължително включва приема на соли номер 9 – натриум фосфорикум, номер 10 – натриум сулфурикум и номер 11 – силицея и външно въздействие Шуслеров мехлем номер 11, а също и промяна в начина на хранене, алкализиращи бани или компреси с алкализиращи соли. Вие споменахте каква е ролята на лимфата, особено при проблем като целулит. Как можем да подобрим състоянието на нашата лимфа, така че тялото да се чисти добре? Течливостта е естественото състояние на лимфата, която е филтър за кръвта. За съжаление, много от навиците на съвременния човек затруднява лимфния поток. Например, приемът на твърде много млечни храни, особено от краве мляко. Консумацията на ориз или картофи вечер преди сън. Ако хапваме повече банани през деня, защото сме чували колко са полезни. По този начин внасяме в нашия организъм хранителни субстанции, стимулиращи производството на слуз, която задръства лимфната система. Отново става дума за възпаление, втори стадий според Шуслеровата терапия, а целулитът, за който говорихме преди малко, също е свързан с процесите на възпаление в тялото. Здравословното хранене е нашият шанс да запазим правилното функциониране на лимфната система. Благодаря ви за тази полезна информация. Беше много интересно за мен да разбера, че ако консумираме вечер ориз, картофи и банани, това може да затрудни работата на нашата лимфа. Кожата е първото нещо, с което посрещаме хората около нас. Днес разбрахте как да я поддържаме, за да има добър външен вид.
Вие бяхте с рубриката "Вие питате, ние отговаряме", която правим благодарение на вас и вашите въпроси, които ни задавате всеки ден в страницата на Шусеровите соли. Бъдете здрави!